Видях смайт... Не дей дължиш такива работи, фаник смайтове и всичко. Всичко си има под Каталенина. Fucking way! Сега не си знам паролата! Ти какви неща, какви са тези неща, бе? Мамо... Не ми искай парола! Не ми искай парола! Запомни, бе! Дай! Не знам. Дай, влез. Ама... Каката съм си ебал, бе? И ще се кача после нагоре, тук ще нафармя. Окей. Нафармя, после ще се кача. Нафармя и злато. Костана, бе! Се разделиха, нали, всичко си е наред, не ни се навлиза в такива теми. Просто доста малък съм с брат ми и с баща ми си живееме и така сме си мъжка компания като цяло вкъщи. Да, това наистина е такова нещо. Аз не обичам да показвам слабост, особено пък с баща ми. Той го вижда, разбира се. И така, но съм взел доста черти на майка ми, така че аз си казах, че си плача, но така гледам да е по-страни, да не ме вижда никой, но да, със сигурност не обичам да си показвам слабостите пред нашите. Зарадам Елена да отидем на това пътешествие двамата, но обещавам, че другия път ще се постарая и ще бъде още по-добре. Смятам, че доказах, че съм силна конкуренция и с времето ще се види все по-ясно. Не знам дали си силна, но поне си по-умно от останалите, защото този потник беше MVP. За какво и да речи? Ивайло, искам да ти стисна ръката, страхотен си. И ще си е по-зле, повярвайте ми. Страхотен си. Мамо. Юру, бе! Юру казанчик лербана! Шунгеле, джунгеле! Чингинемала! Чок буздуган! Борсук, бак Истанбул. Това беше много лърд да дойда тук. Това е един от най-добрите материали, защото стои нещо да си апдейтвам пошенки. Значи много се струваше да дойда тук. Само ако намеря един чекпоинт, ще бъде хубаво. Намерям един чекпоинт и приключвам чат. What the fuck? Как излязох от там, откъдето дойдох, бе? What in the... Ma... Dead pause. Знаеш къде е, да. You see that we can win the game? Let's go. Shut the fuck up. They're gonna lose to Bestos. Look at Vault. He's gonna, bro. He's not gonna be anticipated on left side. He's getting one, maybe a second. Oh my god, bro. He sent it. Той ваша няма моля. Very good. All short. Help. Радара ми света и направо. Какво? Аз... С какво му убиха, бе, брат? Бях зад кашона, бе, луд. Да ти не беше покал. I saw a lot of bodies. Без едно ютилите. Саламере. Сам си указ. Да. Шевелата как стои, велата, какви работи. На малка е.
Начо. Добър вечер. They will not hesitate. Either. Йоане, доколкото знам, онзи ден ти също беше ударен от тея с колан. Така ли? В това нещо, ако кажеш, че искаш, може да ти казва какво да правиш, взимаш си билета, отиваш там, обличаш се в чувал с картофи, ядеш лайна и се радваш, че мъжът ти казва какво да правиш, a.k.a. да ядеш лайна. В смисъл, има си маркет за момичета като нея. Не знам защо трябва да си бръщолеви глупостите при нас, като има места точно за нея и за нейната идеология. Нали? Никога? Какво? Не бе, това тя... Oh, girl! Тук не знаех, но знаех, че ще си е така, защото те си общуват момчетата от моя отбор и горе-долу знам как се случват нещата. Отрицателният ми ход отива при Георги. Аз също го смятам за най-силния играч от срещния отбор. Да, заплаха е. Бяхме си го коментирали това нещо, евентуално ако стане с Препоръчам моята. Тя е много добра, между другото. Много ми липсва психоложката ми. Трябва да я чуя да я питам как е. Това тея ли е последен? Да. Ритна смел между краката. Ритна го в топките. Ани Владимирова? Да, бе. Само Ани не. Ивелина, дай моя контакт, аз ще излекувам. Не! Спокойно. Аз ще го направя. Изведнъж, нали, просто да, искаш да опознаеш всички, искаш да видиш и... Ами не е ли редно да опознаеш хората, преди да вземеш някакво решение? Да. Тя тъпа ли? I mean, yeah. Добре, с това се съгласявам, но реално, че си готов да скочиш. Аз го чух това няколко пъти вчера, че беше готов да... Тая обида трябва да имаш силна връзка. Ако имам син, обещавам, за вас специално. Да му пука за тебе. Ти ми каза, че искаш мен, че не искаш друга и че семейството ти е развалено. Аз не съм те излагал. Чувствата не ме излагал. Аз не съм те излагал. Наистина имах чувства към теб. Би трябвало? Напротив, за всичко си ме лъгал. Слушай малко, тихо стана, Вик. Ще си викам колкото си искам. Тихо. Остави ме. Искам да ти кажа нещо. Това, че имам чувство към теб, не означава, че трябва да се развали семейството. Объркал си се. Аз не съм те лъгал. Аз така... Старец. Просто да видя какво точно е обяснено. В къщата в момента. Ще имало някакви скандали. Добре дошли в епизод 9 на къщата на инфлуенсърите сезон 3. Предишния път Даниел и Веси бяха прокудени от къщата, но разбрахме, че играта за тях продължава. Абонирайте се за канала и ни последвайте във всички социални мрежи, за да не пропускате нищо свързано с предаването и да разберете как ще протече играта. Къде ще попаднат двамата коалиционни партньори, ще разберем много скоро. Също така ще пуснем билетите за финала на къщата на инфлуенсърите, който ще е на 1 декември в Арена София. Там... Какво става? Прибрали се Станчев. Чакай. Добре, аз ще спирам стрима към 7:40-50. Аз вече съм казала защо. Няколко пъти го повторих. Чакай, къде отидеш? Къде беше се? Откъде си ме вириш? Виж, може малко да откачиш, ама се събрах за Диор. Малко мога да откача, така ли? Стига, Дани, стига. Наистина. О, се гримираме просотия. И просто ми хареса как ми се получи гримъкът за първи път. Ох, не знам за... Аз мисля, че през 10 минути трябва да обяснявам, защото съм се нагримирала, честно. Значи има стримерки, дето си гримират всеки ден и си стримват така. Аз като съм се нагримирала, все едно, разбираш ли, маймуна излетяла в космоса. Честно, така говорите.